виж само ладичката. Хайде. Аз сега ще дам един път, иска да ми покажеш. Хайде. Вземи ладичката, хайде. Принцеска. Няма така. Оха. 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 Не виж което вика мама? Иди. Виж. Ай, мамо, вземи лъжичката, папа и сама. Не си отцапала ръце, си държи те ръцете, че изцапани. Принцесата. Вземи, мамо, лъжичката и папа и тараторче. Хайде, мамина. Хайде, мамо. Хайде, сончице. Давай.